Сред шегите на тема компютри има една, в която се крие голяма доза истина. Компютърът е средство за разрешаване на проблеми, които без него не биха съществували. Ако сте се усмихнали, добре. Ако сте се замислили, още по-добре, защото наистина без компютрите нямаше да съществува мрежата и нямаше да се сблъсквате с проблема как да я настроите така, че да работи безпроблемно. Но има светлина в тунела. Аз съм Никича и днес на Тесния F1 ще настроим рутера в домашната си мрежа. Започваме! След като вече сме настроили операционната си система, която можем да оприличим на мозъка в домашната мрежа, време е да приведем в работен режим и нейното сърце – рутера. Различните варианти за свързване на устройства към рутер са бежично и по кабел. Съответно, при закупуване и инсталиране на рутер за първи път в домашната ни мрежа, ние трябва да направим първоначалните настройки на този рутер. Като настройките в общия случай са стандартни, рутера се достъпва или по кабел, след като се свържеме по кабел, през браузъра вкарваме IP адрес, който е зададения производител стандартен. В нашия случай достъпваме рутера през този IP адрес. За аутентификация е нужно да въведем юзернейм и парола, които по принцип са стандартни. Повечето рутери в днешно време предлагат такова меню Quick Setup, в което може да активираме бежичния трансфер на нашия рутер, да активираме Wi-Fi, както казваме, да избереме име на мрежата, SSID, да избереме района, в който работи рутера, да избереме нивото на защита, препоръчително винаги да работим с този стандарт за криптиране, VPA2 PSK и съответно да въведем парола. За една идея по-запознатите има опция и за допълнителни настройки, като в случая избираме стандарта. Този е сравнително стар модел рутер, предлага, поддържа стандартите BGN. Съответно, N стандарт е най-бърз от изброените 3 и затова е активиран този модус, така че да се ползват и 3-те. Другото, което може ръчно да настроиме, е на колко мегахерца да работи, както и на кой канал да работи. Това би ни помогнало, като ако средата, в която работи рутер, е зашумена от много устройства, с програма от смартфона, примерно, може да сканираме и да видим кой канал е свободен и ръчно да го изберем него. Ако средата не е зашумена, може да го оставим на автоматична настройка, така рутера преценява за него как е най-добре на кой канал да работи. И с тези няколко стъпки всъщност ние настроихме нашия рутер. Това са базовите настройки, които, както виждате, за под минута може да си стартираме нашата домашна мрежа. Не е толкова страшно, нали? Но все пак това е само базовата настройка. За тези, които проявяват любопитство и искат да направят нещата още по-качествени, ще обясним какво се крие в другите менюта на рутера. Там има както полезна информация, така и допълнителни настройки, с които може да персонифицирате и подобрите работата на домашната си мрежа. WAN Connection Type, това е Wide Area Network. Вида на връзката, най-разпространени са следните две. С динамично IP по DHCP сервер и с статично IP, зависи от доставчика. Някои доставчици предоставят услугата интернет с динамично IP, като съответно при всяко логване или през няколко логвания в интернет, нашия рутер получава различно IP. Когато е с статично IP, доставчика предварително ни е съобщил въпросното IP, което ние трябва да въведеме. Ако то не бъде въведено, просто няма да имаме достъп до въпросния доставчик. Вече споменахме MAC адреса. Той е уникален за всяко устройство и често се използва като автентификатор за достъп до други устройства. В някои случаи интернет доставчика с цел защита или собствена сигурност, предоставя интернета до конкретно устройство. Както казахме, MAC адреса, това е нещо като ЕГН на всяко едно мрежово устройство. И ако примерно ние сме
ползвали интернет на нашия компютър директно, а след това желаем да вържеме рутер, за да направим домашна мрежа. Ако искаме да не променяме зададения вече MAC адрес, който нашия интернет доставчик очаква да види като устройство, което ще комуникира с неговата мрежа, може да клонираме нашия MAC адрес и по този начин рутера да не използва своя собствена MAC адреса, да използва MAC адреса на компютъра, от който го управляваме и да получим разрешение за достъп на интернет. Това е адреса, по който достъпваме нашия рутер. Както виждаме горе в адрес бара, чрез този адрес ние се свързахме с рутера. Това IP може да бъде променено от нас при желание. Избираме IP, което желаем и даваме сейф. Ако сте маняк на тема сигурност или просто не планирате да използвате телефона, таблета или друго устройство с Wi-Fi, може да го изключите. А ако ще го използвате, имате възможност да направите някои допълнителни настройки. От тук може да изключим бежичния обхват на нашия рутер, бежичния достъп. Това не вярвам някой в днешно време да го прави, но ако все пак някой има локална мрежа, използва рутер за връзка на устройствата в мрежата и не искате да имат бежичен достъп, само по кабел се свързват, може просто да деактивира за ниво на сигурност Wi-Fi на мрежата си на рутера. Тук в Advanced това, което бих споменал на ниво потребителски настройки е ако искаме нашата мрежа да не излиза прекалено много, обхвата на бежичната ни мрежа да не излиза много от физическия ни дом и там където имаме достъп с цел да се предпазим от неоторизирани лица, да могат да имат добър сигнал и да подготвят хакерска атака, можем просто нивото на сигнала да го дадем на low или на middle и по този начин ограничаваме разпространението на сигнал на мрежата и се предпазваме от хакерски атаки. Съответно това крие риска в някои от помещенията на жилището, което обитаваме, да нямаме и добър сигнал. В това меню статистика може да видим всичките устройства, които са се връзвали в нашия рутер, техните MAC адреси, кодировката на стандарта за криптиране на информацията, пакетите, които са получени, пакетите, които са изпратени. Добре е да обърнете внимание и на менюто System Tools. Там също има някои полезни инструменти. System Tools, това са системните настройки и системната информация на нашия рутер. Първото е настройка на зона, на час и дата. Следващото меню е диагностика. Тук може да проверим дали имаме сигнал до конкретно устройство. В нашия случай може да направим следната демонстрация. Да видим дали имаме достъп до нашия доставчик. Виждаме, че пакетите пристигат за съвсем добро време, така че това показва, че имаме достъп. Същата функция можем и през така наречената конзола да направим с командата ping. Пишеме ping и IP-то, до което искаме да проверим дали имаме достъп. Получаваме същата информация. Също така в System Tools е и менюто, откъдето може да апдейтнем фърмуера на нашия рутер. Избираме файл, който предварително сме свалили от сайта на производителя за конкретния модел. И след натискане на бутона Upgrade, рутера се апдейтва. От системните настройки също така може да ресетнем нашия рутер, като върнем фабричните настройки. От това меню се задава потребителското име и парола за достъп до самия рутер, което, както казахме, е различно от името на мрежата и паролата на мрежата на бежичната мрежа. Препоръчвам то да бъде сменено и да не се оставя с дефолтското такова. Тези, които са по подразбиране, обикновено потребителското име е админ, паролата обикновено също е админ и е доста лесно узнаваемо и разгадаемо за хакерска атака, така че препоръчвам потребителите да си ги сменят.
Ако искате да проверите историята на работата на рутера и кога и какви устройства са се включили в домашната ви мрежа, трябва да погледнете в менюто System Log. Там ще намерите подробна статистика на всички IP-та и MAC адреси, които са използвали ресурсите ви. Добре е да го правите от време на време, защото това е най-лесният начин да хванете някой съсед, който е отгаднал паролата ви и ползва интернет безплатно. При това дори без да почерпи. А сега ще ви покажем как точно работи една вече настроена домашна мрежа. Ето друг компютър, вързан в нашата домашна мрежа, през който сега ще достъпиме файлове, които сме шернали с него от първото устройство, на което бяхме. Може файловете директно да ги отваряме от другото устройство. Може да ги копираме. И вече в зависимост от настройките, които са ни разрешени, да пишеме по оригиналния файл, който е на другото устройство, или да го триеме, или само да го четеме. Ето как може да отпечатаме снимки или картини от нашия телефон на принтер, който е вързан в домашната мрежа, в случая безжично, и телефон и принтер са вързани безжично към рутера. Избираме кадър, който искаме да отпечатаме. Даваме принт. Изчакваме телефона, ако е необходимо да намери принтера. И принтера започва да печата. Ето начин как може да стримваме видео от YouTube, от смартфон, който е вързан към същата мрежа, към която е и смарт телевизор. Съвременният художник Грейсън Перри. В случая имаме два начина, по който да стримваме. Единият е вградената смарт функция на телевизора, другата е Chromecast, който е вързан по HDMI порт към същия телевизор. Ето как може да настроиме нашия телевизор към домашната мрежа. Влизаме в меню настройки и избираме мрежа. След което или включваме кабел, ако мрежата е безжична, той почва да сканира безжичните мрежи. Избираме въпросната мрежа, въвеждаме паролата. И потвърждаваме, след което смарт телевизора се връзва към домашния ни рутер. След като настроихте компютъра и рутера, може да се потопите в кабелните импулси или Wi-Fi вълните на домашната си мрежа. Имате възможност да принтирате нови снимки директно от телефона си, да играете мултиплеер игри с семейството, да си пуснете филм от компютъра на телевизора или просто да проверите какво има в новия ви умен хладилник, за да решите какво ще вечерят. Гледайте ни утре в 17 и в 0:30 по БНТ 2. До скоро!